Всеки народ започва с един човек, който се осмелява да попита: кой съм аз? Той остави расото, за да се превърне в буря. Не мълчи, момко. Родината иска от теб да бъдеш опасен. Той вече не принадлежеше на себе си, а на свободата. Той стана сянката, която никой не можеше да улови. 3 години, 100 града, 1000 сърца, една невидима държава. Но една грешка, едно предателство можеше да унищожи всичко. И тогава той произнесе името. В нощта край Къкрина бурята го настигна, но не и страхът. Пред съда той не поиска милост. Народе, той умря веднъж, но живее завинаги. Свободата не се дава. Свободата се взема. Последвайте Епоха онлайн.